Жител на Ботевград бере домати с стълба. Стръковете са с височина над 4 метра. Освен, че са високи, са и много плодовити. Един стрък дава над 100 домата. Димчо Димитров обмисля да кандидатства за рекордите на Гинес. На обикновената градина е само на 100 метра от градския площад в Ботевград. Всъщност това е леха от 5 стръка, но за това пък какви. Всеки е над 4 метра и е висок колкото съседната къща. Стопанинът Димчо Димитров казва, че не полага особени грижи. Доматите били от български сорт хибрид, а семената купил от пазара в града. Рецептата е капково напояване, чиста вода, хубава и любов към растенията. Никакви торове? Не се използва нищо. Димо шеговито споделя, че живее близо до читалището, където свири градският духов оркестър и вероятно доматите му харесват тази музика. Бях публикувал някои снимки в интернет, от Испания освобождаха. Какво питат? Питат, вярно ли е, че има такава височина домати, 4 метра и 10, както виждате, и цъфтат в момента. Чудо е и това, че доматите въобще не са повехнали, а след Димитров ден реколтата у нас е прибрана. Миналата година, когато падна снега, сме набрали 17 кг зелени. Домати от един стрък. Направихме ги на сладко. От зелени домати. Съседите на Димо твърдят, че тук постоянно идват хора и от други градове, обикалят, снимат се с чудатите домати. Хората им е много интересно. Кой месец сме вече, домати има още и така. Как си го обяснявате вие? На човек като му върви. Дали ще е с домати, дали ще е с друго и така. Чичо Димо ни е черпил с тези домати и те са страхотни на вкус. За сега Димо се колебае дали ще кандидатства с високите домати за рекорд на Гинес, но едно е сигурно. Вкусният зеленчук, който го дарява с реколта чак до първи сняг, е чудесно мезе и добър повод за среща с приятели.